Здравейте, приятели! Ето ни отново на територията на най-щурото предаване в ефира на телевизия Планета, моята луда сватба с Планета Хера и мен, водещата Бояна. Благодарим ви за писмата, които ни изпратихте, благодарим ви за сватбените вълнения, които споделихте с нас. Екипа на Планета Хера е готов да отговори на всички ваши въпроси и да сбъдне всички ваши сватбени мечти. Имам само едно в този живот. Теб. Този ритуал се е правил на сватбата на баба ми. Ще го направим и на нашата. След сватбеното тържество, кумата разбулва булката и слага булото и на главата на следващата. На младоженците се дават лопата, метли и инструменти за работа. На булката се слага забрадка и престилка, защото брака означава да намалиш собствените си удоволствия и два пъти да увеличиш задълженията си. Накрая завиват младите с одеяло, за да е здраво и сплотено семейството им. Имам само едно нещо в този живот, да съм толкова влюбен в теб. Ти го знаеш добре и погледнеш ли ме, не мразя обратното е. Имам само едно нещо в този живот, да съм толкова влюбен в теб. Ти го знаеш добре и погледнеш ли ме, не мразя обратното е. Най-любовния месец февруари изпратихте най-романтичните си любовни истории, сватбени клипове, снимки, истини за щастлив брак и рецепти за семейно щастие. Вижте, чуйте и се учете! Най-кръшният танцор на нашата сватба отдалече се забелязва. Хайде, едно ритъм да видим как сте с кючетите, Иванче, и къща дансинга, заповядай. Казачок, казачок, много е весела тази булка, не спира да се върти, само да ни се завие свят. За допълнителното услужение в процедурата отговарят лекарите. Истинско изпитание за младото семейство да се хранят с затворени очи. Айде видим, аплодисменти от гостите, по-лесно ще стане. Я да видим кой ще получи сега. Имаме си сватбен клип фаворит и за любовния месец февруари от гласуването ви в сайта на Планета Хера. Това са щастливите младоженци Атанаска и Павлин от Пловдив. Честито! Значи аз като се я срещнах, айде да оказвам спирката.
се прибере по правилата. И така. И всичко тръгнало право. Много подробно се прескачаш. Какво става на тая спирка? Ти питай колко е часа и не спомниш да се кажеш нещо интересно сега. Не, бяхме и се състави, защото бъде колежка и дали представите се и мала да бъдем. В миналото предаване ви попитах какво означава израза влюбен като гугутка. Гълъбите са моногамни птици, които се целуват и прегръщат до сущ като двама влюбени младоженци. Затова на всички влюбени им пожелаваме да се обичат като гълъбите. А едни от влюбените гълъбчета, които отговориха вярно на нашия въпрос, са Симона и Владо от Варна. Честито! А сега се потапяме в океана от любовни сватбени вълнения от вашите тържества. Приятно гледане! Отидохме да вземаме кума, а той пред блока по шорти се ремонтира колата. Не разбрал, че сватбата е днес. Направо изтръпнах. Кумска работа. Така ли се кани за кум? Кога? Днес? Днес не. Няма гледам басо има. Ще да пали. Ще да пали, ма. Да, за ти да запала. Малко водата ми се струва, че не е такова. Водата ми се струва. Може ли това? Сигурно това. Ще ли вземеш една водичка? Да взема водичка. Бе, там магазина една водичка да купим. Това си аз една биричка мога да пина. Една биричка? Жадно е такова. Жадно ми е една Жадно ти е. Една биричка да пинеш. Ей, сега ще видя една биричка. Добре. Кума е жаден. Жаден ли е кума? Кума е жаден, да. Брей, тези шаферки тюркоаз са като морски бриз. Се събирахме, пак си казваме край, вече сте. Ключът за тяхния красив семейен живот вече е в тях и внимаваме да бъде спуснат, защото няма дубликация за него. Благодаря ви. Кума ни беше толкова развълнуван по време на речта си, че вижте какво ни пожела. Искам да ви пожелая да имате поне две внучета, деца. Абе, поздравя ви, Горчиво. Продължавам да споделям с вас най-романтичните си любовни истории, които ни изпратихте в месец февруари. Янислава от Стара Загора е вече с солиден семейен опит и споделя с всички влюбени истината за щастлив брак и рецептата за семейно щастие. Тя започва така. Вижте, сладурчета, брака е като крепост. Този, който е отвън, гледа да влезе вътре, а тези, които са вътре, се чудят как по-бързо да излязат навън. Живота е една наистина вълнуваща игра, която се измерва с онези мигове, които карат дъха ни да спре. Казвайте по-често на човека до себе си "обичам те" и търсете истината за любовта у самите вас, защото писана рецепта няма. Успех в семейния живот! Това не ни пречи заедно да продължаваме да я търсим, скъпи приятели, защото в спора се ражда истината за нещо преживяно от всички нас. Получихме писмо и от една доста развълнувана булка Ина от Самоков. Тя ми пише: Бояна, много съм притеснена, не знам как да организирам сватбата си, не знам откъде да започна. Спокойно, Ина, ние ще ти помогнем, ще отговорим на всички твои въпроси, ще ти се стори като детска игра. Ще искаш сватба още веднъж, но планета Хера прави от всяко събитие незабравим спомен. Боса по дансинга танцувам и без скъпите ми сватбени обувки ще лудувам.
На въпроса какво означава свалянето на жартиера от булката, вижте какво отговори този младоженец. Добре, сега. Сега ли трябва точно там? Точно сега трябва да кажеш. Ако не знаеш, аз ще ти подскажа, няма страшно. Не, това е края на нейния... Или на моя живот. Не на нейния, само на твоя. Само на моя. Значи ето. Кажи да чуят хората. Хубаво и ясно го кажи. Това е края на моя ергенски живот. Пишете ми, скъпи приятели, за всичко, което ви вълнува в организацията и подготовката на сватбеното тържество, ваши или на ваши близки и приятели. Нашите сватбени консултанти са постоянно на линия, а отговор на всички ваши въпроси ще получите лично от мен. Ако сватбата ви е вече спомен, изпращайте част от нея в сватбени клипове, снимки, прикрепяйте и кратката си любовна история, за да я споделим в ефира на нашето предаване и с всички зрители на телевизия Планета. Очаквам вашите щури сватбени клипове, снимки, истини за щастлив брак и рецепти за семейно щастие. Гледайте ни следващия път. До скоро!